Радио Бинар. Добър вечер, приятели на Радио Бинар. Вие сте с предаването История и политик. Последните трагични събития във Франция основно поставиха акцент върху начина на осмислене на света, съответно начина на действие срещу неговите предизвикателства. И проблемите за културата, мултикултурността, нацията, национализмът отново излизат на преден план. Тази вечер гост в нашото студио е доцент Мария Бакалова от катедрата по международни отношения на Университета за национално и световно стопанство. Здравейте! Здравейте! Нека да погледнем на тези понятия, тези парадигми, които определят поведението на модерния човек. Националното и интернационалното. Националната култура и мултикултурата. Прав сте, че събитията напоследък все повече ни провокират да мислим в едни по-рано отречени като устаряли категории, понятия. И затова е много интересно да видим какво става с усещането за общност, с какво проистича политически и социално от това усещане, как то се трансформира в резултат на всички събития, които се случват на този свят, в който границите стават все по-пропускливи, в който държавите опитват да контролират процеси, които излизат извън техния контрол. И от тук връзката с национализма е много ясна и много интересна и не случайно напоследък, въпреки както преди малко казах, прокламираната смърт на националното и национализма в края на миналия век, ставаме свидетели на все повече феномени, които се слагат под тази шапка национализъм. Все повече хора, организации, политически движения се обявяват, да. Търсят изход от критичната ситуация, която се намира Европа преди всичко в един нов национализъм. И това не е случайно, завръщането към национализма, към националното. Аз първо бих искала, и благодаря, че ме подадохте за понятията, бих искала да започна с това, че национализъм е едно понятие, в което се вкарват толкова много смислови натварености, толкова много значения, че по-скоро това предизвиква объркване, отколкото някаква яснота за какво реално става въпрос. Не е ли нарочно това? Не мога да търся преднамереност, тъй като тук проблем аз бих подходила от друга гледна точка. Значи, за разлика от другите изми, които са философски много добре обосновани, те имат така сериозна философия в основата си, национализма философски е доста тънък отдолу. Но то е идея, към която много хора могат да се причислят, идея, която изглежда недостатъчно добре в философски план обоснована и обяснена, но която в конкретиката си много хора могат да припознаят като тяхната идея. И затова обикновено под изследване на национализма се разбира изследване на конкретни национални идеологии в техния времеви исторически контекст, развитието им във времето, а не толкова какви са базисните, основните неща, които съставляват този изъм, национализъм, в какво се състои. Кога се появи? Да видим как, при какви обстоятелства. Има за самия термина датира от 18-19 век, сравнително нов е и от тук един от големите спорове, това ново явление или просто се появява нова дума, която обозначава нещо, което изконно съществува. Има различни мнения, както винаги. Тук има роля и един феномен, ролята на държавата в процеса на формиране на национално самоосъзнаване на групата хора, които живеят на нейната територия, за който аз искам след малко да поговорим, тъй като той е много важен в този контекст. Да, но той е на един малко по-късен. Той е на един малко по-късен етап. Но първоначално така да припомним, че всичките тези събития около Френската революция, които поставиха начало на нова епоха, минаха под знака на нацията. И тогава под нация се разбираше тази част от обществото, предимно третото съсловие, което се противопоставяше на съществуващите в традиционната феодална иерархия други съсловия.
Да, т.е. тръгвайки от Френската революция, това е единият начин, по който национализма се появява. Идеята за легитимиране на властта отдолу нагоре и включване на неучастващи части от прослойки от населението в политиката посредством легитимирането отдолу нагоре на властта, участие в политическия процес. От тази гледна точка национализма и демокрацията са много, много тясно свързани, иманентно свързани. Тоест, въвличането на масите в политическия живот в голяма степен минава под знака на национализма. Това са и договорните теории. Ние хората се събрахме и решихме да живеем заедно при такива правила, но ние хората, не които е случайно събрани хора, а хората, които живеем тук на тази територия. Тоест, абстрактната договорна теория в един момент се трансформира през нацията, идеята за общност, която има свои корени, свое минало, свой език. И тук интересното е, много хубаво, че дадохте примера за Франция. Аз наскоро се сетих за една книга на Елжен Вебер, Отселени във французи. Значи, там вече съществува държавата, съществуват нейните институции, има определена територия и в рамките на тази държава, централизирана отгоре надолу, последствам разпространение на грамотността, посредством печатни медии, в един момент съзнанието на хора, които първоначално са локално идентифицирани, тези живеят в техните общности, както каза Гелнер, миграцията е, няма много вертикална и хоризонтална миграция в едно такова общество, в един момент те започват постепенно в резултат на специално провеждани политики от държавата, искам да наблегна на това нещо, и в резултат на няколко ключови събития, едно от тях е Наполеоновите войни, когато френската армия излиза извън границите на Франция, да се самоосъзнават като французи, не като принадлежащи към отделни локални общности, а като принадлежащи към една френска нация. Аз дадох примера с Френската революция, защото тогава излиза на преден план понятието нация, национален интерес, организация на нацията в лицето на Националното събрание, но ако проследим идеолозите на френски национализъм, ще видим, че те поставят началото на зараждането на френската нация доста преди това и свързват този процес преди всичко с Жана Дарк, с национално-освободителното движение на френския народ срещу английските окупатори. Не виждаме ли тук една логика на проблема, която ни дава възможност да го разберем? Когато възниква една ситуация, която изисква общо действие, хората трябва да се обединят, за да решат тази ситуация. И това обединение, обикновено то е локално, в рамките на една държава, фактически е успоредно с появата на нацията. Това, разбира се, така, в теорията се говори за защитни и нападателни национализми. И в много случаи всъщност национализма наистина се явява като защитна реакция, защита на общността. Но преди да дойде защитата и нападението съответно, тук централното според мен е по какъв начин, защото вие казахте, Жана Дарк се е мислила като един първи момент за формиране на френско самосъзнание. Тя е личност, която това е факт исторически, обединява френския народ. Поставя го зад краля в името на неговите освободителни интереси. Дали това е било, защото те са се чувствали французи или защото са се чувствали заплашени? Така са започнали да се чувстват така французи. Така са започнали. Колко стари са нациите? Един много, много такъв въпрос откъде произлизат и дали са свързани с модерността и с индустриализацията и с появата на печатен капитализъм, например, или някакви предишни наченки има. В всяка една национална доктрина, национална визия, има идея откъде тръгва тази група хора, които живеят заедно, и понякога се търси много назад в миналото. Може би е различно при различните държави. Значи това е едно от нещата, че във всеки случай, ето, вижте нашите съседни македонците, докъде тръгнаха назад в миналото, за да извеждат и легитимират общ корен, общ происход и така нататък. Името на това да докажат, че те тук и сега имат достатъчно основания назад в миналото, за да претендират за отделна обособена общност. Това е интересен случай. Той като че ли легитимира теорията на Андерсън за въображаемите общности, която е конструктивистка, т.е. нацията се създава чрез мита и така нататък. Може би ако погледнем
този процес на опити за създаване на македонска нация, това е точно така. Но това правило ли или... Това е крайен случай. Определено е крайен случай. Но аз не смятам, че конструктивистските твърдения за създаване на нация всъщност казват, че нацията е фалшива или не е истинска. Тъй като трябваше да започнем с това, естествено разговора тръгна в различни посоки, тъй като темата е многопосочна. Има три основни елемента, които ние може да посочим, когато говорим за национализъм. Единият е психологически, даже някои автори го разчленяват допълнително на различни части. Това е чувството от една страна, чувството на принадлежност, отношението, лоялността, която един индивид изпитва към една група, която е определена по точно определен начин. И според някои национални идеолози, това чувство трябва да надвишава тази лоялност, трябва да надцаква всички останали лоялности. Това е първостепенната лоялност на всеки индивид. Лоялност към определена общност. Към определена общност, определена група. Която надвишава лоялността към другите всички групи. Останали общности и групи. Значи, ако вземем, тъй като вие тръгнахте с национализъм, интернационализъм, ами вижте какво става Първата световна война. В крайна сметка, интернационализма в лицето на първия интернационал губи сериозно, тъй като призива пролетари от всички страни, обединявайте се, за да се борите срещу капиталистите от всички страни, т.е. делението минава по тази линия, социално-класова, класово-икономическа линия, не сработва. Хората се обединяват на национален признак. Тоест, глобалната общност, ако употребим едно понятие от социологията, използвано и от такъв политолог като Морис Диверже, не може да бъде класовата общност. Това е националната общност. Добре, да кажем така, класовото съзнание не бие националното съзнание. Не, това е същото е. И от тази гледна точка, логично е да изведем твърдението, че националното, т.е. принадлежността към обособена не по класово-икономически признаци група, а група, която е обособена по друг начин, свързана е с... Кое е основното, което обособява нацията като факт? Аз трябва да си призная, че имам много конструктивистки подход към нацията, но това не означава, че нацията е изкуствено тяло. В миналото е имало различни фактори, на които държавата и сега трябва да разчита. Но основното, което обособява една нация тук и сега като нация, е чувството за принадлежност. Какво хора, едни хора, на първо място да се самоосъзнаят и да се определят като принадлежащи към тази нация са всички последващи от това политически и социални последствия. Принадлежността към тази социална група, тя минава към... Тя минава към през обща история. Да, принадлежността към определен тип култура. Обща история, култура. Споделен тип култура, обща историческа памет, т.е. преживени заедно неща. Не история абстрактно погледната какво са ни казали, че се е случило 500 години, а история, която е предадена вътре в семействата. Примерно, част от българското национално самосъзнание, според мене, но тази част не се работи с нея, не се използва, това е, че една голяма част от настоящите български граждани всъщност са наследници на преселници от територии, които са в момента извън границите на България. Но тази историческа памет, тя се предава през семействата. Аз съм така в това число. Аз не мисля, че има българин, който няма роднина или той самия, или да няма близък или роднина, който е по някакъв начин се идентифицира по този начин. И това нещо се предава в семействата. Тази историческа памет. Това формира много силно чувство за общност, за принадлежност. Вие казахте, културата е естествено. Обаче културата, както в случая с френската държава, която започва да ограмотява французите на литературен френски, държавата казва коя е литературната норма. Това не са диалектите, които се говорят в различните райони. А така и културата, националната култура, тя е продукт от едно целенасочено действие и визия на държавата, какво представлява националната култура. Ами, това е, аз бих казал, съвсем естествен процес на уеднаквяване на нормите на една общност. Тъй като, нали, според мен, мисля, че историята го показва, нацията се проявява тогава, когато възникне някакъв проблем, който трябва да бъде решен, който е общ за голяма група от хора. Да кажем, се върнем назад към българското възраждане, когато се такава общоприето е, че се формира българската нация, там е проблема за османското иго, там е проблема за гръцкото духовно подтисничество. Духовна и политическа еманципация, да, на една и група тази, хора. Да, и тази група хора, това е общ процес, се стреми към духовна
политическа и икономическа. Икономическа еманципация. Да. Но тук вижте тази група хора, тя първоначално е групата на просветените, образованите хора, които са стигнали до въпроса кои сме ние, защо ние сме отделни от другите. Естествено, тук културните различия имат много голямо значение. Затова... Да, но те показват точно това, което споменахте по-рано, тази обща съдба. Общата съдба. Естествено, че представителите на интелигенцията, един Паисий Хилендарски, ако го определим като един от предтечите на новата българска интелигенция, като човек с духовен сан, с духовни занимания, по-първи, по-ясно от останалите определил кои са общите проблеми на това население. Това е подтисничеството. Не само общите проблеми, а защо това население може и трябва да решава тези проблеми заедно? Нали, откъде идва тази българската история? Вече го е правило. Да, това е така. И тук във всеки един конкретен случай има различни корени. Това, което е ценно според мен е в конструктивистския подход и конструктивистката идея е, че да, има някакви дадености. Модернистите като цяло не ги отчитат много добре тези дадености. Едва ли не, тя е продукт на някакви икономически, социални фактори, нацията, това чувство на самоосъзнаване, мащабно чувство на самоосъзнаване. Тази крайност е, която така изопачава нещата. Иначе... Всяко крайно нещо може да намерим естествено много логически проблеми в логическите последователности. Но тук идеята е, че след като има такава група, във времето интензивността на чувството за национално самоосъзнание не се случва от само себе си. Тук вече има значение какво прави държавата и как прави държавата. Държавата не е, не е случайно... някакъв индивид сам по себе си, социален. Не, държавата са институциите. Но те се поставят в действие от хората, които легитимираните са от... норми, да, на от елита, поведение. Точно елита, който на българското общество водеше възраждането, в голяма степен той взе своите позиции в новосформирания държавен апарат. Това е едно от нещата, които исках да кажа. Ролята на елита не е само политически елит, интелектуални елит. Не, въобще елита, социалния елит. Социалния елит, да задава посока и да казва в какви рамки се самоосъзнава групата хора като принадлежащи към едно цяло. То големия проблем за едно общество е когато се получи разминаване между естествения социален елит и елита, който е в позиции, във властови позиции. Както, например, ситуацията днес в България. Да, нека да се върнем към национализма, защото ситуацията в България е една тема, която ние можем много да разискваме, въпреки че това, което аз искам да кажа за национализма, имам да, много общо. България също възражда един национализъм, който иска обществото да е устроено по друг път, националните интереси да се поставят на преден план и да се спре с това говорене, че началниците казаха, Европейския съюз каза, нали, да се види българския интерес къде е. Това са дефекти на българската политика, които до голяма степен са свързани с това, че бидейки членове на Европейския съюз, българската политическа класа продължава да гледа на институциите в Брюксел като на нещо външно, което казва, а не като на нещо, в което България и нейни представители участват, където могат да се прокарват български интереси. Но тук част от проблема е не само неадекватност. Ние виждаме случая с Унгария, как опитите да се прокарват унгарските национални интереси среща. Има различни начини за прокарване на национални интереси. Институции. България не участва достатъчно активно в процеса на взимане на решения и не отстоява интерес, защото според мен, тук не говоря за компетентност на институциите, а по-скоро за това, че тук няма ясно дефиниран национален интерес. Ще дам един много прост пример. Санкциите срещу Русия. Които трябваше, те бяха гласувани междуправителствено и това беше процес, в който всяка една държава можеше предвид на предварително определени национални интереси в този случай да стопира, да наложи вето. Това, което направиха някои други държави, гърци, мисля, че Кипър, те изтъргуваха това, че не наложиха вето срещу едни включително икономически компенсации сериозни, което България не направи. Значи, за това става въпрос. А не е ли по-важно за една нация, когато говорим, да вземе една принципна позиция и как една нация като българската, която дължи своето национално възраждане на руското културно влияние и своето освобождение на руската армия, може да отиде и да се присъединява към санкции към своя най-близък исторически съюзник, най-близък културно отношение народ. Ние навлизаме в една друга тема.
за филството и фобството, русофилството и русофобството в българската история и неговите проявления сега в българското общество. Русия има много нееднозначна роля. Нейното влияние за България е много нееднозначно исторически в развитието. Далеч не е толкова позитивна фигура и не случайно тези български политици и държавници, които са се опитвали да се възпротивяват на намесата на руски интереси, понякога доста брутална и агресивна и неприкрита. Един Стамболов, например. Стамболов, той е австрийски агент. Какво друго се очаква от него? Довел Фердинанд на българския престол. Значи говорим за различни интерпретации и за това как едни и същи исторически събития могат да се интерпретират. Един криминален... Фактите подлежат на интерпретация. Да, но въпреки всичко все пак... Твърдението Стамболов и австрийски агент всъщност е интерпретация на нещо, което се е случвало. Точно за това говоря. Значи има едно такова разделение. Русия се е опитвала да прокарва имперските си интереси през България. Играла е не само с България. Русия е една от великите сили, на които България дължи много, но Русия е една от великите сили, които с намесата си на Балканите всъщност са чертали политическата карта на Балканите. Да, очертали се. Без намесата на Русия нямаше да има свободни балкански държави. Всичките до една балкански държави дължат освобождението си на тази руска намеса на Балканите. Значи, това е едно такова твърдение, което в общата философия на историята може да се определи като ретроспективен детерминизъм. Защото така е станало, значи нямало никакъв друг начин да стане това нещо. Не казвам, че не е имало друг начин, много трудно е било на тези малки държави да се, примерно, вземем Гърция. Ролята и значението на Русия за българското освобождение и за създаването на третата българска държава никой не може да ги отрече. И също време никой не може да... знаем за България. Аз казвам, ето примера с Гърция. Гръцкото въстание щеше да бъде смазано. Колкото и дълго да продължи, то нямаше да успее, ако не беше руската военна намеса. Същото и с Сърбия, с сръбското въстание. Добре, но след това гърците не гледат коленопреклонно към Русия, а търсят техните национални интереси. Тук въпросът за националните интереси може да го поставим и така. Когато България има някакъв национален интерес, трябва ли да взема принципна позиция, защото дължи някъде в миналото на някой нещо? Не, въпросът беше съвсем конкретен. По каква причина България трябва да се присъедини към санкциите към Русия? Кое всъщност предизвика, може да предизвика България, българското национално чувство и българския национален интерес? Но да кажем, ние се отдалим, добре, чекме в отклонихме наистина от това, което тема. Нека да видим сега един такъв аспект на съвременността. Ясно е, че национализмът като идеология обединява хората и ги прави, дава им възможност да почувстват силата си в отстояване на собствените интереси. И затова, като че ли в съвременността се води една много активна антинационална пропаганда, която чрез отхвърляне на идеята за национализъм, чрез така принизяване на национализма, се стреми да остави хората разпокъсани един от друг, така под знака на индивидуализма, под знака на хедонизма, под вън от културата. До някъде мога да се съглася с вас и същевременно част от тези негативни конотации, които са свързани с национализма като явление политическо и социално, са до голяма степен резултат от някои от начините, по които исторически различни групи хора, които са определили себе си като националисти, като хора, които защитават националните интереси, са защитавали така дефинираните национални интереси. Тоест, това не е чисто привнесено отвън демонизирането на национализма като нещо лошо. Това е резултат от конкретни националистически политики и във външната политика, и във вътрешно държавен план. Що ми се струва, че определен тип организации, свързани с чужди фондации, много целенасочено провеждат тази политика. Кажем, Отворено общество, Америка за България. Сега е много, много лесно да се говори срещу мрежата Отворено общество, например, и срещу налагането на либерални ценности и индивидуализъм в една ситуация, в която се виждат границите, ограниченията и трудностите
на либералния индивидуализъм да се справи с определена ситуация. А това, което аз бих казала... Аз съм от тези, които не е спирала да говорят. Които не е спирала да говорят, което ви прави често в случая, но сега това е особено така сериозен контекст, който поставя под въпрос и много, защото следя в разни академични мрежи, много либерални автори, западни, започнаха да пишат върху границите, ограниченията на либерализма. Това е рух на този модел, това е видимо. Това, в крайна сметка, това, нали, което истината... аз и мисля, че се получи в нашите общества и защо те бяха толкова податливи тук, примерно на влиянието през Сорос институциите, влиянието през разни полуправителства. Много лесно. Част от обяснението е меркантилното обяснение, но това не е цялата история. Има нещо друго. Получи се ефект на махалото в общества като българските. В опита да се отрече държавния социализъм и начина, по който той налагаше едно точно определено разбиране на нацията, това срещу което преди малко вие реагирахте, нали, налагането отгоре надолу на разбиране за това какво представляваме ние тук всички заедно, какви са нашите интереси, как трябва да се развиваме, значи от крайния колективизъм на държавния социализъм, като ефект на махалото минахме в другата страна. И всъщност загубихме много важни и ценни неща по пътя. Това според мен се получи в нашите общества. Нашите тук казвам, защото това не е само да, България, не е частен случай. Забелязвате ли, има една особеност от това махало от интернационалния социализъм към либерализма. Всъщност, като че ли не беше махало, а се движеше по една линия на отрицание на национализма. Защото и комунизма, и либерализма са системи, които отричат национализма, отричат културната традиция, националната идентичност като фактор в общественото развитие. И може би махалото чак сега започва да преминава на другата страна. Зависи, значи, ако погледнем от гледна точка на политическата философия, либерализма наистина противостои на национализма. Има едни такива автори, една израелска професорка, политоложка, Ел Тамир, например, Уил Кимлика, канадски политически философ, те се опитват да съвместят двете. Има ли такова животно като либерален национализъм? Може ли хем да изповядваш либерални ценности, хем да държиш на своята собствена общност и нация? Нашата история има и той завършва катастрофално. Това е точно Стамболов. И Димитър Петков, тази национал-либерална партия, която с разбойническото си управление показва, че в момента, в който личността се постави над ценностите, над традициите, над моралните норми, фактически това е края на обществото. И след управлението на Стамболов започва един така бавен, мъчителен процес към връщане към традиционното за сметка на либералното. Конкретните политически реализации на различни групи ценности, на различни семейства ценности в българската история са много интересна тема, но нека да се върна към това, което казахте, че комунизма като идеология отрицание също на национализма. На високо абстрактно ценностно равнище, да, но практиките на държавите, които изповядват комунистическа идеология, практиките на социалистическите държави, всъщност много сериозно прегръщат национализма и го използват като средство. Това, между другото, е една от особеностите на национализма, ако погледнем. Това е много късния социализъм, когато фактически сблъсъка с действителността води до това да се отхвърля не само идеите за по отношение на нацията, че пролетариатът няма отечество, знаете, в манифест на комунистическата партия, но и този за собствеността и много други. Е много това е процеса, естественият процес на ревизия на една негодна теория, която се сблъсва с действителността. Съветския комунизъм през цялото време използва и манипулира национално-етническо групово съзнание на принципа разделяй и владей. Това, което правят. Те манипулират, създават по начина, по който в рамките на Втория Югославия се създават общности, създава се чувство за принадлежност към общности, инфилтрират в различни републики. Точно и тези конфликти избухнаха точно след края на... Но това го правят представители на малцинствата, които ръководят болшевишката партия, с цел да унищожат руския традиционен национализъм. Това е основата на така наречената украинизация и съответно засилване на националните комунистически партии в отделните страни. Това отделна интересна тема, понеже нашето предаване отива към своя край. С какво бихте
Да, аз всъщност нещата, които исках да говоря, отидохме в съвсем други теми, естествено. А както се получава при една такава много провокативна и интересна тема. Аз казах, че национализма е чувство и затова, въпреки че ценностно и идейно не е много ясно, няма философска основа, това чувство и поради субективни фактори, застрашеност в дадена конкретна ситуация, но то е много близко до хората и затова много, много апелира националната идея към хората. Като следствие от този извод, който правите, Марин Люпен ще спечели ли изборите във Франция? Не. Не бих казала, че ще спечели. Нека да още две неща да кажа. Нали, това чувство, което апелира към всички останали. Тези, които се обявяват в политически контекст за националисти, те всъщност предлагат конкретни решения на конкретни проблеми, но това, че те са националисти и се обявяват за такива, не означава, че техните решения са най-добри или са най-приемливи. Значи, тук имаме два плана. Първо, може ли и до каква степен една държава може да съществува смислено, ако няма такова национално чувство? Оказва се, че е проблемно. Оказва се, че има процеси, политики, конструирани за национално изграждане, които не винаги са успешни, които рефлектират в дългосрочен план. И второто е, ако има такова национално чувство, вече в едно съвременно общество, естествено има сблъсък на това, какви са нашите цели и как ние ги постигаме, какви са средствата да ги постигнем. Националистите дават само част от решението или едно възможно решение, което не се припознава масово като... Значи, ако така да заключим, че национализмът няма алтернатива, но неговите политически измерения е въпрос в бъдещето. Благодаря ви. И аз ви благодаря. До нови срещи. Радио Бинар.